Така иначе сме на пангара. Това... Разбира се, разбира. Боли, после има да не залагай, да не прави тай. Мерси. Аз не съм месовият. Не. Не съм никога. Не. Да. Благодаря. Левскар. Благодаря. Така. Айде, чурбар. Така. Много ми е ход да се разбира с човек, отколкото с не човек. Да. Така. Да. Къде е танчето? От панталоните ми. Не идва. Танчето идва. Не лиши една май. Моля. Не лиши една май. Когато искам и когато искам и както искам. Да. Верно е. Извинявай. Аз съм мъжка. Да. Верно е. Опса! Аз не съм циганин. Да. Опса е едно, а друго, знаеш ли какво е опса 2? Така, да. Така, да. Много. Не. Аз съм стар от малата таблет. Мерси. Още какво едно, какво е? Да. Верно е. И то е едно и аз. Мерси. Няма друг. Ей така. Ясно. А за това, че тук помира. А тебе какво е човек? Какво кажи да знам? Моля? Какво кажи да знам? Само като Кажу обаче не сега. Когато искам аз Целият предложи да се били цикари, аз съм за мен няма смърт. мога. Всеки път имаш. И започва ги кожа така. Това само е отдър. Павел, ти си Съветски съюз, само е отдър. Моля? Ти си били Съветски съюз. Чакай. Не. Аз съм анти. Пресен, Да. гъбички. Анти какво? Не така. Извинявай. Пичка ти гледана. Сам всички тия задника. Да. Да. От тези. И после това също. Също и демонстрирам. Съм иски стана за хора ванили. Трето да скива и какво става? Скиваш, филтър да има кино. Да. А ти ги ба, ай си, цапаш целия въртав. Тоест, слагаш ръкавици. Избуташ от гъза. За
Кой е това, бе? Това е една цигара. 25 ли са? Так пък дали си? 20. Да. Защо пукаш, бе? задника. Ти си от Съветския съюз. Не от Съветския съюз. Съветския съюз е. Една цигара. Трасето задръства. Една цигара. И още не записвам. За гюведжари. Да, ама от Съветския съюз. Ока. Айде да ти кажа колко. Нашия човек не сме. Държа бутоните, няма никой да те. Нищо бе. Ще те го задника. Втори път ти да себе